България или Гърция? Гърция. Защо? В България е много хубаво, ама аз сега ще отида в Гърция и малко така ми липсва това място. Там е много хубаво. Кое е местенцето, което ти липсва в Гърция? Като град ли? Да, като място. Не знам точно къде ходя. Не знам, аз просто отивам в Гърция. Къде те заведат? Да. А какво ти харесва там? Защо ти липсва място? Гиросите са много хубави. Те много ми харесват. И на мен ми харесва. И ти ли Гърция? Да, аз през последните 3 години съм ходила в Гърция, но тази година в Созопол за първи път. И може би в Гърция предпочитам и заради морето, защото може би е по-чиста е водата и заради гиросите. Добре, значи храната и водата. Да, може. Колко е важна водата за пиене на плажа? Според мен може би е важно, за да може да се хидратираш и също и слънцезащитен крем, за да не изгориш, също е важен. Това са двете най-важни неща, така ли? Да. Но слънцезащитния крем не трябва да е твърде много, за да все пак да имаме тенче малко. Така ли? Да. Трябва, защото сте млади още. След години ще разберете, че тена не е най-хубавото нещо, което може да се случи на кожата. Добре, имам един подарък за вас. Пачково, Изворна, заповядай. Заповядай, за да може да се хидратирате хубаво и да имате едно прекрасно лято.